Удивителният Иран. Едно пътешествие в сърцето на историята и културата. Здравейте, скъпи приятели! В този епизод на подкаста Удивителния Иран ще ви отведем в красивия и изумителен свят на Аттар. Аттар Нишапури. Един от най-видните поети и мистици в историята на Иран. Човек, който със своята вечна творба Мантекут Тайр или Речта на птиците ни повежда на дълбоко духовно и смислено пътешествие. Животът на Аттар. Пътешествие от Нишабур до необятните небеса на мистицизма. Аттар Нишапури е роден през 540 година по хиджра или 1146 година в град Нишабур, един от центровете на науката и литературата в голям Хорасан. Освен, че е бил аптекар по професия, той има дълбока връзка с поезията и мистицизма. Неговите произведения, включително Мантекут Тайр, Мусибат Наме или Книга на страданието и Иляхи Наме или преведена Божествената книга, са шедьоври, които представят мистицизма чрез прост и поетичен език. Мантекут Тайр. Пътешествие в света на птиците и мистицизма. Мантекут Тайр, Речта на птиците, е най-известното произведение на Аттар, разказващо историята на група птици, които започват пътешествие в търсенето на Симург, символ на абсолютната истина. Всяка птица в този разказ представлява определена човешка черта, а техният път е вътрешно пътуване за самооткриване. В това произведение Аттар описва 7-те града на любовта, които всеки пътешественик трябва да премине, за да достигне истината. Първата спирка – търсенето или талап, началото на пътя с желание за откриване на истината. Втората стъпка – любов или ешк, влизане в долината на любовта и изпитване на страданието и страстта. Третата стъпка – познание, маарифет, дълбоко разбиране и осъзнаване на истината. Четвъртата стъпка – безразличие или истигна, освобождаване от материалния свят и привързване към духовното. Петата стъпка – единство или таухид, достигане до единство и съвършенство на битието. Шестата стъпка – омая или хайрат, изпитване на объркване пред величието на истината. И седмата стъпка – самоотрицание или така нареченото фана, изчезване в истината и постигане на абсолютното единство. Една от най-красивите послания на това произведение е в края на разказа, когато птиците осъзнават, че Симург е техния собствен образ и че истината е вътре в тях самите. Аттар ни напомня, че духовното пътешествие на всеки човек в крайна сметка е откриване на себе си и свързване с истината. Мантекут Тайр и големите литературни шедьоври на света. Мантекут Тайр на Аттар може да се сравни с велики литературни произведения като Божествената комедия на Данте, Изгубеният рай на Милтън
и Фауст на Гьоте. Във всяко от тези произведения авторът разказва духовно или философско пътешествие, където героите търсят истината, спасението или себеосъзнаването. В Божествената комедия на Данте пътуването от ада към рая е път за откриване на истината и приближаване към Бог. В Мантик от Таир птиците, преминавайки през седемте долини, достигат до Симург, символ на абсолютната истина. Както Данте се възползва от водителството на Вергилий за намиране на пътя, така и птиците са напътствани от Хупо, за да достигнат целта си. Тези произведения, въпреки културните и езикови различия, показват дълбоки човешки сходства в търсенето на смисъла на живот, самосъзнаването и връзката с нещо по-висше. Срещата на Аттар и Мевляна, искрата на любовта и мистицизма. Една от най-забележителните истории за Аттар е срещата му с Джалаледдин Руми или така нареченият Мевляна. По време на детството на Руми, една от най-забележителните истории на Аттар е срещата му с Джалаледдин Руми. Смята се, че когато семейството на Руми пътува от Балах до Коня и преминава през Нишабур, Руми и баща му Бахаеддин Валед се срещат с Аттар. Аттар, дълбоко впечатлен от личността и духовната аура на Руми, му подарява своята книга Асрарнаме, книга на тайните, и предсказва, че това дете един ден ще разпали огъня на любовта и мистицизма по света. Тази среща се превръща в началото на духовно пътешествие на Руми, който по-късно, вдъхновен от ученията на Аттар, става един от най-великите поети и мистици в историята. Руми, толкова силно повлиян от духовната фигура на Аттар, пише за него следното. Седемте града на любовта Аттар е преминал, а ние все още сме в първата уличка на един от тях. Аттар чрез поезията си призовава хората към вътрешен мир, любов към Бога и приемане на другия. Неговите послания остават значими и днес, карайки ни да се замислим за мястото си в света и смисъла на живота. Трагичната смърт на Аттар, мъченичеството на мистик в молитва. Съдбата на Аттар, както на много велики мистици в историята, е трагична. Според преданията той е убит от монголски войник по време на нашествието в Нишабур, докато е бил в молитва и споменавал Бога. Тази внезапна и болезнена смърт напомня за убийството на Заратустра от туранските нашественици, докато се моли в храма. И двамата са символи на духовна устойчивост пред насилието на света. Аттар с кръвта си предава истината и мистицизма на света. Неговото мъченичество не е край, а начало на друго пътуване за вечността му в сърцата на поколенията. Наследството на Аттар остава живо и гласът му продължава да отеква чрез стиховете и ученията му. Аттар Нишабури със своите дълбоки и духовни произведения остава един от най-вдъхновяващите личности в историята на Иран, не само в Иран, но и по цял свят. Той ни приканва да погледнем вътре в себе си и да намерим пътя към истината. В следващите епизоди ще ви запознаем с още невероятни истории от удивителния Иран.
До тогава бъдете радостни и изпълнени с мъдрост.